Не се чува. И знаем, че с благодарение друга причина доста рядко посещавам пешествата, че не следва вече. И трябва да ви кажа, че първата ми работа, след като видях тази изложба, да се обадя на някакви приятели, не че забравя. Не. По-добре, иначе не се чува нищо. Всички шест ми е изтрали Антони. Също всички други изложби, които успях да е. Така, справа с живота на нашата гибния. В час е времето, според мен се става изложба. Но мисля, ще е също да влиза в някакви детайли и в изречение какво конкретно ми харесва и какво не ми харесва. Но искам да ви кажа, че имаше период, в който тази зала, между прочим, винаги се управлява от моите приятели, като че не беше такова място. Имаше период, в който тя беше в един набък. Не ми се ще и да правя паралел с това време, в което тук има историци. И също стойностите, давайте си сметка, че стойностите са тотално сменени в момента. И няма право на този паралел, включително Мико, няма право и да бъде, но разбира се, да правим паралел с това как са се пълнили залите тогава и как сега. По-скоро направете паралел какъв е интересът към това съм предприемано в момента и тогава. И ще ви стане ясно, че нещата са обърнати тотално с главата надолу. Аз също протестирам. Но някакси трудно е да правим пожелания, някой да намери форми да доведе хората тук. Важно е това, което се прави да е на определено стойностно ниво от неговите създатели. Затова аз поздравявам тези куратори, които са се занимавали с тези служби. Искам да ви кажа, че за мен е много важно, че много част от така наречените куратори, ако не е харесвано много по принцип, самите те се докоснат до художественото правене и това прави така чувствителността много по-сериозно в представянето на своите идеи. Благодаря ви.